Свети ли червено? Да. А чорапите ми виждат ли са? Че са бели. Добре ли съм? Сега, хубава ли съм? Корема ме. Мерси. Корема. Скъпи приятели. Добре дошли в най-смешното видео. Трябва да гледаш в обектива. Не да гледаш някъде друга дивета или нещо друго. Ще ме разтегвай. Тя не съществува. Трябва да гледаш обективно. Да. Welcome. Днес ще се забавляваме заедно с моите приятелки в лицето на сестра ми и оператора зад камера Ивета. Така че за първи път снимам такъв тип видео. Ще бъде интересно, защото тук съм направила една голяма поръчка от Factco. Те са партньори в днешното видео. Дават ви 25% отстъпка с код NJ25. Ще видите на екрана изписан от кога до кога ще бъде валиден кода. Нямам търпение. Има ли такова напрежение в теб? Голяма адреналин, да. Задължително да ни последвате в Инстаграм. NJ Господинова, Р. Йонкова и Be Nice. Задължително. 10-18. Be Nice, 10-18. На здраве. Днес ще се забавляваме. Айде. Това. Аз съм ги отваряла дрехите, защото исках да ги видя. Давай. Искам реакция. Първо впечатление... Дънко в гащеризон. С копчета. Размер хиксел. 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 Добре. Късваш ме. А не, добре ще ме. Добре. Харесва ли ти? Еми, може да се съчетая добре, но... Да, харесва ме. Да бъди искрена. Може да се съчетая добре. Да. Аз знам. Защо на мен го даде тогава? Аз знам, ами защото Ивета... Защото Ивета е заткана. Значи е тук човека, който сега ще видите някъде и тук на екрана, който ще го пробва и ще ви покаже как стои този гащеризон. На мен ми е фаворит. Материята е много приятна. Да. Не, я дай да го пипна. Тъй като съм го пробвала, разпоръчах го в XS размер, тъй като предния път, когато правих поръчка, ме прави впечатление, че точно дрехите на марката Trendyo е малко по-оголемена, затова трябва да поръчате най-малките размери. Тъй че ако поръчате нещо от Trendyo, си поръчвайте вашия или малко по-малък размер от вашия. Материята е много приятна, сега за пролетта ще е страхотен. Искаш да го видиш ли? Влез кадър, моля се. Първото, което искам да ви покажа е... не мога да произнеса името на Зейнептус. Това съм сигурна, че на тинейджърката ще й хареса. Мога ли да го отворя? Да. Така. Като един професионалист. Първо показваш на това. Какво е това? Не искам да се видя с него. Ще се прилича ми на прашки, аз затова така рекам. Към какво е това? Може да говориш всичко. Няма проблем. Да, ставаш микрофон, не знам колко ще се чуваш ти. Ами... Да, затова... Не знам дали ще се поверя в него, ама... Защо? Да, готно е. Да, много ми хареса. Добре, добре. А ти натисна ли днес на червеното? Мисля, че да. Продаваме към следващото. Не. Айде, тварей. Давай. Айде. Е, добре, добре. Така ме харесва. Добре. Да. Доволна съм. Къде ще ходиш така? Татко ще пусне ли от нас? Там се реакцията на майка, която, ако я види облечена по този начин, ще каже... Ще ме затвори в нос. Ти така ли ще излезеш облечена навънка? Това е култовата реплика. На майка. Така че това колко е? 10 от 10? 10 от 10, да, много ми харесват. Аз харесвам нещата на Trendyo и имам доста от тях. Това в какъв размер е? 38. 38, да, поръчах по-голямо, защото... Просто нямаш по-малко, пък много исках да ги направя в комплект. Да, да. И се знаех, че много ще хареса на нея. И общо взето заради това го поръчах. Добър, но пък може би дънките малко ще ги стесним, тъй като идват широки, но бюстенцето е в най-малкия размер. И да я оцените долу в коментарите от 1 до 10. 10. Продавам сестра си. Нещо, което съм сигурна, че оператора зад камерата ще хареса, отново е в колаборация с...
Да, задължително. Всъщност мога да ти го подаря след това. Отново същата колаборация. Това е унисекс. Къде ще? Да. Тъв-тръдан! Готова ли си? Да. Тя ме вижда как се почесва още преди да го е видяла. Чакай да го... Да. Това е анцунг. Материята е готина такова. Да, странна е. Странно. И е доста плътно. Сега за помпорово. За помпорово сега ще ти е. Ти не знам колко се чуваш, нямаш микрофон. Ама ние трябва да го покажем на хората. Това си приватизира. Това е унисекс, ако си имате гадже или там половинка, мъж. Или пък сте двойка от един същи пол. Може да се поръчате и да се мачвате. Ще е много готино, тъй като панталона. Тя отвори тази другата част. Да, това е в най-малкия размер XS. А на мъжа си може да поръчате в L. Че на мъжа си поръчава? Не. Лоша съм. Много добре. Да. На мен ме допада. Материята отвътре е доста поларена, плътна. Според мен, аз първоначално като го видях си мислех, че това нещо ще се напука и ще избледне, но сега като съм пуснала силната светлина на среща, забелязвам всъщност, че самата щампа е все едно вътре в плътта, не е залепена отгоре, тъй че смятам, че няма да има проблем. Материята е много плътна, за зимата е топ. И да. Смятам, че ще стои хубаво. Аз днеска не мисля да обличам нищо. Затова съм ги взела тук, да ги използвам. Особено издевателствам на тях. Особено труд... какво беше? Злоупотреба с детски труд. Накарах я тук. Това е за теб. Е за мен, не? И... как познах? Ето това също. Ето. Много яко. Да. Всъщност цялата поръчка има едно нещо, което съм го концентрирала върху себе си и се надявам нито една от двете да не ми го открадне, защото в момента сме на почивка, трите, и постоянно има някакво надвиване. Може ли, може да, ли? Да, може ли да ме зарежеш това? Може ли да забърка? Аре, дай, дай това, пък ти се обича това. И да, сме с три огромни куфара. Всъщност штампата е на гърба, така изглежда. С качулка, а това е отпред с джобчета, отново много плътна, в най-малките размери са и двете неща. И съм ги поръчала да се носят заедно с полата с едни дълги потуши, всъщност вие най-вероятно виждате. А, ластичката ми. Сори. Но самата щампа просто е някаква много твърда, не знам. Не ми допада на мен. За теб съм. Да, аз съм доволна. Винаги лобира. Харесва ми. Добрата малка сестра. Добре. Е, ето това. За теб. За мен? Да. Що не показва това, което ти искаш да... Не, най-накрая съм хирешка на тортата. Намерете разликата. Искам да имам една... Искам да имам една камера, която да хваща и вето. Реакция, нали? Реакция. А тя вижда ли зато, като ти се чаква в съседния хотел? За какво очиваш тя там? Тук съм. Не. Това е точно в мой стил. Аз много харесвам такива. Той е в комплект с ето това тук. Не, всъщност аз го направих в комплект. Нята, виждам. Какво? Е точно в мой стил е. Аз май съм го облишала. Харесва ли ти? Много, да. Аз мисля, че пак майка няма да пусне облечена така вкъщи. Няма проблем. Ще ти се виждат. Ще бъдеш много сексапилна. Атрибутите, да. Но много готина. Аз имам такава подобна бежава. С нощи бях с нея. И... Паща хубаво окото. Апетитна маска. А то е такова си с пол. Да, като чолка е отпред. Абе, сад маза цяха. Щях да кажа нещо такова, ама викаме. Няма. Моля, коментарите да се ги спестите. Next, please. Ай, ще не търпим. Дур, дур. Ама чакай, защото пак съм го обличала и... Това не трябва да го гледате. Това ще го изрежа. Просто го пробвах, докато... Това няма да го изрежа. Ти направя. Не се изрежа. Така, поръчах си един комплект. Чакайте, че съм го изкарала от пакета. Като моя? Не, това е плетиво, панталон, който е с чарлстон отдолу и
блузка отново в същата материя. Тоест е цял комплект. Отново марката е Trendyo и е в размер S. Не знам, всъщност може би е нямало XS въобще като номерация или съм си поръчала един размер по-голям, защото е плетено. Знам, че го искаш, няма, че го дам. Че ще ми го случи. Това за мен ли? Това не. Не, това е за мен. Ние ще го понося малко и ще ти го дам. Обещавам да се снимам с него. Там за някой рилче. Плечевото е доста добро, вече съм го пробвала. Малко изглежда, но че виж колко е разтегливо. Ханша? Ми ханша е много разтеглив. То си е, да, много е добро. Ако не би стане, няма проблем. Ще го уважа. И е с връзки тук. Така че много ми харесва. И с имаме ни маратонки на Баленсиага черни. Брутално стои с черния ми шлифер кожения. Бруталка. Какво викаше силовето на отванката? Не, бруталка. Да, бруталка. Бруталка! Вие може да го цените. Но продава ми се страси. Добре, това бяха всички неща, които исках да ви покажа. Ела се покажа пред хората, поне за малко там. Кажи здравейте, аз съм 10-18. Наистина, вече сериозно. Разсейвам се от Топиум. Може да използвате NJ25. Много непрофесионално. Ще спрете ли да ме прекъсвате? Трябва да си кажа последния анонс. Може да използвате... Да, Титаник, но това, нали? Ветрове! Що ми пиш от мен? Това ми е любимата песен на Лили Иванова. Ветрове! Гонят ме през нощните клади. Давай пи. Ако сачи раздират без пощада душата ми млада. Това трябва да го изрежа. Може да спри да ме прекъсваш, защото ще изключа микрофона. Може да използвате 25% с код NJ25, да ни последвате задължително в Инстаграм, защото от тук нататък ви очаква тризначките на новия век. Съвсем скоро ще започнем да пускаме. Да. NJ25 за 25% в сайта на Фактко. На екрана ще ви спиша до кога ще бъде валиден кода. И... Общо взето това е. Надявам се видеото да ви е било интересно, да сте се забавлявали с нас и... Какво правиш? Повтаряш това, което казвам, ли? Добре. И ви пожелавам един прекрасен ден или вечер, в зависимост от това, кога ли гледате видеото. Всичко се чува, спри! Чао и до нови срещи! Ега ти дългия чао. Край, казах. Да се забавлявам. Дълго е. Не, няма да те изрежа, естествено. Ето че един микрофон. До това е човека зад кадър, който ни... Все пак в YouTube сме. Ако ви харесва идеята да снимаме трите, тъй като и двете много трудно ги навик да снимат, може да пишете отдолу в коментарите дали искате да виждате други видеа от нас, защото аз имам много идеи, но няма кой да ми се навие. Така че пожелаваме ви един прекрасен ден. Прекрасен ден или вечер, в зависимост от кога... Чакай, че от вас не мога да се съсредоточа. Пожелавам ви един прекрасен ден или вечер, в зависимост от това кога гледате видеото, ще има да режа, да оправям и хиляда други глупости да правя заради вас.